Не ви писна да ме гледате как си харча парите за сладко. Тук имаме 7 кг в линт шоколад. Забравих нещо. Вече имаме абсолютно всеки един продукт на линт. Надявам се да сте щастливи, защото банковата ми сметка със сигурност не е. Вижте, по принцип не ви моля за нищо, освен да харесате видеото. И този път наистина искам да наблегна на това, че наистина ще съм благодарен, ако го харесате, защото мисля, че е ясно как аз няма да си възвърна парите. И ако не сте се абонирали, моля ви, абонирайте се безплатно. Дал съм 320 лева за шоколад лент. Наистина ви моля просто за едно безплатно натискане на лайк бутона. Благодаря. Видеото ще бъде разделено на две части. Първата част ще е на шоколади, а втората част ще бъде на бомбони. Наредих всеки един модел, вид шоколад, който линт очевидно имат, за които аз половината, даже повече от половината не знаех. Преди да започна, мисля, че е време да ви споделя едно нещо и то е, че аз единствено и само съм ял на линт този шоколад. Първо впечатление, изключително голям плюс за мен е това, че опаковките са супер, супер детайлните. Карате да се чувстваш все едно, ще получиш някакъв вид изживяване, като отвориш кутията. Иха, пише линт. Уоу, тук си личи слоя на шоколад. Маля, подолжение съм явен. 9,7 от 10. Това е един наистина качествен шоколад, защото аз в момента се чувствам почти на яден. За мен тези три шоколада са един вид стандартен. Нека продължим с черния шоколад, което ме навежда на мисълта колко много проценти шоколад имат. Какао 70-78, не 75, 78. Имат 85, не 88, 90-99. Кой ги изчислява тия проценти? Оставя. Да, беше супер опорт с тая жена до мен, но ей, правя го заради вас. И между другото, знаете, това видео не е спонсорирано и именно за това, че не е спонсорирано, отново аз ще си дам напълно искреното мнение. И чакам да почнем игурчи. Чак сега. Мисля, че това е най-вкусният черен шоколад, който съм ял. Да, черен шоколад на линт получава 7 от 10. Сте от вас, които ме познават от дълго време или са гледали поредицата, знаете, че аз обожавам бял шоколад. Нещо по-вкусно от кафевия шоколад за мен е белия. Но белия шоколад много лесно може да бъде упростен. Защото белия шоколад всъщност не се прави от какао. Къде си бил през миналите 23 години? 10 от 10. Между другото ми е много интересно на кой ще ви давам всички тези неща. Оу, тук имаме малки квадратчета. Не знам дали сте забелязали, обаче на другите шоколади са някакви големи квадрати. И един вид изглежда се едно, че ще ядеш супер много, а то по-големия шоколад е по-скоро ефтин, защото самия шоколад не е толкова качествен. Тук имам лека забележка. Шоколада не е толкова плътен, не може би е заради различната серия. Шоколада не е толкова тежък, 8 от 10. Следващия е с двойно прясно мляко. Единственото друго нещо, което може би има двоен крем е Орео, мисля, че. Човек, е това трябва да е киндър. В смисъл, не е някакво тежко, такова натърпващо, не е точно колкото трябва да е двойно прясно мляко. Добре, това получава 9. И отново, бял шоколад. Той няма нищо вътре и е като първия, със сигурност не е като другия. И леко на гарч, което бях казал, че е ефтино. Знам, че не е ефтин шоколада, но казах го преди малко, че наистина шоколада може ли много лесно да се обърка. 7 от 10. Следващата колекция шоколади са тези. На 100 грама имаме 600 калории. Към 6000 ще ги ударя днес. Вау! Е, това е голямо парче и вътре виждаме буквално цели лешници. Наистина е хубав шоколад. 7,5. Да, харесвам с ядки, но не е нещо вау. Мисля, че това е първият бял шоколад с някакъв вид вътре. Вау, ти са огромни, човек. That's what she said. Мисля, че това е първият бял шоколад, който съм ял с някакъв вид ядки вътре. И това са направили вкусно. Дори белия шоколад е по-хубав от другите два бели шоколад. Как? 9,6. Това е черен шоколад, защото Нойр
Нойер, мисля, че означава чер. Окей, това може би е първият шоколад, който на мен не ми харесва. Просто ми горчи. 5,5 от 10. Черен шоколад с солени бадеми. А, окей. Ма то не сте има сол, бе! Чак сега му удари! Вижте, не знам дали наистина е толкова солен или аз прекалено много сладко ядах до сега, че да ударя нещо солено. Това не е моята комбинация. 3 от 10. Добре, започваме новата колекция. Fries and Amandes. Кой е това маняк, дето всеки път гледа толкова съсредоточено и тази шапка на главата му е сигурно колкото три пъти колко няма. Тук имаме някакъв вид обозначение как да го отворим. Човек, това изглежда едно към едно с опаковката. Вау. Чувствам се прекалено беден да го ям този шоколад. Не знам, защо така макар да се чувствам. 9,8. Този бял шоколад и този се заслужава да ги купите на 100%. Следващия е крем брюле. Не знам, може би не харесвам крем брюле, защото отгоре става толкова твърда тази захар, че дори не е вкусно. Това е хрупа и горчи. Аз лично не бих го купил втори път този шоколад. И защото много ми горчи. 2 от 10. Следващия е Труфел. 70% какао гехалт индер еделбитер чоколаде. 70% е. Особено високо съдържание на какао от 70% в шоколада придава на този финен, може би. О, той е течен вътре. Дали усещам Труфел? Абсолютно не. Знам, че има голяма секта за всички хора, които харесват Труфеле. Аз лично съм като... Затова ще му дам 5 по средата. Следващия шоколад е с череша и чили. Уай, кой ми не иде отвътре да си каже: аз ще създам продукт, който да бъде сладко и лютиво. Интересно ми е да го разчупя и да видим какво има вътре. О, то ще не. Това ще люти, брат. Не. Преувеличих ли? Малко. Изложих ли? Не. В момента ми е горещо на лицето. Беше седно ядете черен питер с шоколад. Сега, мога ли да го оправдая създателя на този шоколад? Абсолютно не. Бих ли го взел? Твърдо не. Това за мен е нула. Stop it! Следващия. Се баш. Купил съм 2 еднакви шоколада и той ще съм купил най-гнусния. He needs some milk. Следващия шоколад е с портокал и мус. Дори няма да се обяснявам, искам просто да вкусам, защото не искам този вкус да ми е в устата. Много ми харесва, че е с така крем вътре. Благодаря за хубавия шоколад. 9. Останаха само малко шоколади, хора, спокойно. Имам чувството, че Линд имат повече шоколади от милка. В смисъл, първият шоколад е с лимон. Мирише на... Не на лимон, на някакъв препарат за чистене. Защо имам чувство, че имам жили бом. И вътре са малко парченцата. Това ще не знам кое. Защо почва да люти, бе, брат? То горчи и люти. То пише lemon with touch of ginger. 0. Защо пак съм взел 2? Този шоколад е по-хубав от автори. Този шоколад е 8,6. 70... Ох. 70, 78, 85, 90, 99. Кой е толкова нерешителен? Почваме от 70%. Бе? Това е черен шоколад. 1, 85. Черен шоколад. Грам шоколад не усещам. Усещам само какао. 0, 90. Ма те се по-безвкусни стават. 99. Той се отваря от тук. Вау! Значи хора, все едно ядох прах. Не знам кой е нормален човек си каже: да, искам черен шоколад, ще си взема 99%. Следващия Кирин ми. Имаме още един шоколад с чили този път. Значи взех си почивка и сега пак трябва да си взема почивка. With extract of chili pepper. Чакам го, хайде, чакам го. Да.
не знам, въобще трябва да дам обяснение. Карамел с сол. Да, мирише на солен карамел. Единственият солен карамел, който харесвам, е протеина на Jim Beam. И да, това е реклама на Jim Beam и се чудех как ще я вкарам в това видео. Но наистина ви съветвам, ако искате солен карамел, леко сладникав, много е приятен вкуса, противно се разбива до последната пършинка. Днес да си го вземете от сайта на Jim Beam с моя код RIDE5, така ще ме подкрепите, така ще получите 5% отстъпка и Jim Beam ще са доволни и вие ще сте доволни, защото наистина е много хорош вкуса. Единствените начини, по които може да ме подкрепите, са точно 3. Да харесате видеото, да гледате видеото и да използвате моя код, когато искате да си купите нещо от Jim Beam. Днес на това са трети начина, с които съм ви изключително благодарен, че го правя. Много по-хубав, отколкото очаквах. Толкова не е лошо, че му давам 6. И последния... Intense Orange! Окей, това трябва да е добро. Мирише на истински портокал. Това са поръчки, брат. Това е един от продуктите, който ви казвам да си го вземете. Това е 9 от 10. Казах, че съм взел всички шоколади и ето ви всички шоколади. Този шоколад е 300 грама. Ууу, тук са... Мале, вижте колко е плътен този шоколад. Това е 100 пъти по-различно от първите шоколади, които пробваме. I like it. Това е 9,2. Много е хубаво, не знам. С премиум чоклет with hazelnut. 9. С бадеми! Това е много по-приятно, когато ми слагате соли. Много е свежо, не знам, защото бадема не е солен. 8,6. И последния с стафиди. Знам, че много от вас ми харесват стафиди. Но стафидата е нещо, което просто е така да ви каже: ей, я съм тук. Това е 8,8. И последно... Маля си, чупа завити мани и шоколада. Ау, това е доста твърд шоколад. Този шоколад е същия като това. Мисля, че това е най-добрият дял от Коледа. Наистина. 9 от 10. Това са всички бомбони, които са в тези кутийки. Имам още едни бомбони, които директно ги взех от магазина на Лимит. Само че, сега се гледах. Имам някои, които са кафарел. И да, сигурно, нали, очевидно са в магазина на Лимит, очевидно са някаква тяхна си марка. Което означава, че тази турбичка е напълно излишна. Защото казах на жената, като влязах в магазина: здравейте, искам от всеки един бомбон. И следващите 20 минути тя събираше по едно бомбонче от всякъде. Та, тази не е. Тук очаквам, че също не е. Да, тук виждам всичко на кафарел. Та, започваме с първия, който мисля да е моят стандарт, голд стандарт, а именно червения бомбон. Уникален бомбон. Имам чувство, че бомбона е леко по-вкусен. 9,7. Втория е... Виждам, че има някакви парченца. Най-много ми харесва как по средата има крем. Изведнъж ме удари всичкия този крем. 9,9. 60% какао. И тук имаме проценти в маняк. Вътре крема е много приятен. Въпреки, че е черен шоколад. 8. Минт чоклет. О, това ще е с мента. Тук ментата е много по-силно от шоколад. 7. Тук никой идея няма кога това. Не знам какво е това. Може би няма толкова прясно мляко. 8. Солен карамел. 4 от 10. Има някакви хрупкави парченца вътре. Това е много добро. 8,5. 70% какао. Не. Ма знаете, това е по-вкусно от колкото шоколада, защото вътре имат някакъв крем. Това е 7,5. Линдор пасташио. Маре, плащам се. Това никога не съм виждал с пасташио Линдор. Това е уникално. Маре, това е уникално. Това мисля, че е най-вкусният бомбон, честно ви казвам. 9,9. Латте коко. Като Рафаело е, ама без хрупкавата част. 8. Дъбъл чоклет. Защо не съм ял двойен шоколад, нали? Сигурно има алкохол. Не е гнусно, но не е приятно. 4. Това мисля, че е най-дългото видео, което съм правил тази поредица. В смисъл, те наистина имат много продукти. Този син цвят абсолютно ни хва идея кафе. What? Бял? Бял шоколад с парченца кафе. 8,8. Обаче, хора, взем става много лошо. Не, стана ми се така... да ми се вия свят.
Чудя се дали утре да не продължим. Ууу, чисто бяло. 9,8. Лилаво синьо. Това е двойно мляко. 9,3. Златно с оранжево. Никаква идея какво е това, но е много приятно. Не е кафе. 9,5. И последният оранжев бомбон е... Портокал. Между другото аз нямам, тук не пише никакви упътвания, ще да кажа, все едно е от аптека взето. Това протокал е много добро. 9,6. Сега, идва частта, в която аз наистина бях много бесен. Нека ви покажа защо. Виждате ли тук бомбоните? Ето ги по-ясно. Виждаме, че има всички тези бомбони. Така, ето го и тази кутийка. Където 90% от бомбоните ги има и тук. Само че знаете ли какво? В едната кутия има един различен бомбон. Ето този. Което мога да кажа едно голямо браво на Линд. Имам усещането, че във всяка една кутия ще имаме поне по един еднакъв бомбон. Смятам да ги рейтвам на кутия. Вау! Аз наистина мисля, че вече не се вълнувам да ги пробвам. Бе, пробваме този. Обаче мисля, че наистина утре ще продължим. Просто ми стана лошо. Добро утро на всички! Добре дошли на втория ден от дебелея с Линд продукти. Едно нещо, което забравих вчера е, че имам бомбон. Един бомбон ги проверих, че не съм изял и той е с матча. Именно, изключително гнусно е. 4/10. Заслужава ли се тази кутия? Не. Само един бомбон ми хареса, той беше сърцето, така че 3/10. Също ми е интересно, останалите кутии, кои бомбони аз няма да видя. Това има вкус на мерси. Тук виждам, че има бадем. Имаме същия бомбон. Това е с карамел. Това е с кафе. Този бомбон го имахме и предишната. Само заради портокала им давам 3,5/10. Не знам, за мен са доста еднакви. И тази кутия си приличат доста. О, това се отваря. Вау! Първото нещо, което ме удря, е, че тези бомбони са изключително миниатюри. Така. И ето, имам абсолютно същия бомбон, но в по-голяма форма. Ето го от тази розовата кутия. Ето го този от бялата кутия. Наистина не виждам абсолютно никаква логика. Аз да си взема тази кутия, която и липсва дори този бомбон. Вместо да имаме бомбона, имаме просто графлено. Ето това са трите бомбончета, за които аз плащам допълнителната сума. Сега, какво ми прави впечатление? Как буквално тези всички кутии и бомбони са наистина много труд е фърнал по тях. Няма две мнения. Това е голямо изживяване, нали, да отвориш кутията, да я успаковаш, да видиш как са подредени. И всеки един бомбон, нали, все едно е ръчно направен, което не го вярвам. Оценям труда, наистина. Но аз до сега не съм нямал един вкусен бомбон. Аз дори не успях да го сдъвча и той вече свърши. Вътре има някаква паста. Така, следващото е, да, ето тук вече виждаме напълно различни бомбони, които не сме яли до сега. Ето тази кутия вече заслужава малко по-висока оценка и тя е 6,5. Нямам си на идея какви са тези бомбони, но презентацията изглежда много добра. Добре, имаме протокаловия бомбон, имаме звездата, имаме само този не сме яли и този не сме яли. Това е съедно елето шоколад с лешни. А това е с черен шоколад. А тя ядах ли? Да. Бях изключително хайпнат, стана ми лошо. 2 дена снимам това видео. Коя е най-добрата бомбония? Мисля, че е тази. Наистина. Бих ли препоръчал бомбони вместо шоколад? Не.